Добро утро! Започва Healthy Morning с утрешното предаване на единствената здравна телевизия в българския ефир Код Health TV. Добро утро и от мен! Престрашават ли се все повече хора да се вакцинират? Какви са разликите, които трябва да имаме предвид между РНК ваксините и векторните? Имаме експерт, вирусолог и биохимик в студиото. Казваме добро утро на професор Радостина Александрова, вирусолог от Българската академия на науките. Здравейте! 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 Добре дошли в студиото на Healthy Morning. Как сте? Благодаря, отлично. Имахте ли сблъсък с COVID-19 или все още не? Ами, не знам да съм имала. Пожелаваме ви да нямате. Да, нямате. Така. Да, да нямате. Началото на 2021 година е. Според вас тази година по-добра, по-успешна ли ще бъде от медицинска гледна точка? Ами, надявам се да бъде доста по-успешна. Направеното през изминалите месеци, достатъчна да, база така, ли е за развитие? Натрупахме достатъчно много знания. Мисля, че малко или повече се научихме да живеем с вируса. Разбрахме, че независимо от неговото присъствие, можем да водим един напълно нормален начин на живот, спазвайки съвсем елементарни правила. И да не забравим, че все пак науката и медицината напреднаха много. Буквално за Коледа, като коледен подарък, като идоха и първите ваксини. Така че да, 2021 година се надявам да е годината на надеждата, на изцелението и на мъдростта. Заговорихме в края на миналата, началото на тази година за нов щам на COVID-19. Първо сигналът дойде от Обединеното кралство. Сега разпространява ли се на територията на България? Какво знаете за него, вие учените? Ами това, което знаем е, че вирусите по принцип е нормално в хода на своята еволюция да възникват нови мутации, нови варианти, така че в това няма нищо учудващо. Нормално е и това да се стремят да се разпространяват все по-успешно и по-успешно. Да, този вирус беше идентифициран най-напред в Великобритания, което не означава, че той точно там се е появил за първи път или че пък се е появил точно когато е бил идентифициран, просто тогава е било доказано съществуването му. Все още няма много информация, потвърдена в научни публикации за него, но от така това, което научаваме, е тревогата на учените и на лекарите, че може би наистина той се разпространява по-добре, което в никакъв случай не означава, че трябва да има по-тежка клинична картина, но пък във всички случаи означава, че създава големи проблеми за здравната система и това го виждаме. Появиха се и други мутации, други варианти. Единият от тях пък беше засечен в Южна Африка. Той също много сериозно привлича вниманието на учените и на лекарите. Появи се една публикация, която все още не е официално излязла на бял свят, не е минала през рецензиране, но там пък се появи информация, че серуми от хора, които вече са преболедували COVID, но очевидно предизвикан с друг вариант на вируса, в някои случаи не успяват да неутрализират този. Дали това е така, дали наистина е така, в каква степен може да се справи и не може да се справи изграденият към останалите вируси имунен отговор, към останалите варианти на вируси имунен отговор, предстои да разберем. Има ли данни, че разработените ваксини ще действат и върху новата разновидност, новия щам? Точно това е всъщност въпросът. В момента се работи много усилено, защото, както вече ви казах, ако все пак ваксините, които се разработват въз основа на информацията, генетичната структура на вируса, който беше изолиран в началото на миналата година в град Ухан. Ако се появи някаква коренно различна мутация, което за сега нямаме данни да има такава, но това е нещо, което се следи. Така че това е въпросът в момента. Нали, фактът, че, ето както казах, серумите на някои хора, изградени, нали, антителата в тях, изградени срещу други разновидности на този вирус, не успяват да така успешно да се справят с този, който е тръгнал от Южна Африка. В момента това е големият въпрос, върху който се работи. Вие бихте ли се вакцинирали, професор Александрова? Да. С коя ваксина обаче идва вече този въпрос? Вижте, тук така голямо разнообразие има от ваксини. Така е, повече от 215 ваксини вече има. От тях 63 са в клинични проучвания, 43 са в третата фаза.
Може би тук, за да успокоим хората, трябва съвсем накратко да им обясним горе-долу какъв е смисълът на ваксините. Разбира се, това е да създадат имунен отговор, но представете си вирусът. Не цялата структура на вируса обаче е отговорна за изграждането на нашия противовирусен имунен отговор. Така че ваксините могат да включват цял вирус, бил той убит или жив, но отслабен. Тогава естествено и тази структура ще влезе. Но те могат да бъдат също субединични, в които влизат само тези части, тези белтъци, ние ги наричаме антигени. И в случая това е шипчето на вируса, на COVID, на който причинява COVID-19. Могат да бъдат ДНК-ваксини. Това са ваксини, които съдържат генетична информация за това шипче. В организма те ще се превърнат в РНК. И тази РНК ще се преведе и ще се превърне в белтък. Могат да бъдат РНК ваксини, тогава пък се въвежда директно РНК информацията и тя директно ще се превърне в белтък. И разбира се, има и аденовирусните или вектор-базираните ваксини, при които генетичната информация за това шипче, т.е. за този антиген, срещу който искаме да изградим отговор, е въведена в друг вирус, в случая аденовирус, така че в човешкият организъм съответно, той ще мине всичките тези стъпки, отново ДНК ще се превърне в РНК и след това ще се преведе в белтък. Така че това са в общи линии. Може би пропуснах само така наречените вирусоподобни ваксини, вирусоподобни частички. Това също не са цели инфекциозни вируси. Части от тях, най-често обвивката на вируса, тъй като обикновено тези белтъци, които ни интересуват, са точно върху обвивката, както и случая с шипчето. Така че вирусоподобните частички като ваксини точно в този вариант се използват. Която идея от тези ваксини, за да стигне до там, да получи своето разрешение за спешна употреба, ще означава, че те отговарят на много високи критерии, първо за безопасност, след това за ефективност, така че не би трябвало да има притеснения от тази гледна точка. Първите две ваксини обаче на Pfizer и BioNTech и тези на Moderna са така наречените РНК ваксини. Тук говорим за РНК на вируса, вкарано в човешкия организъм, за да може той да изгради антитела. Това не е РНК на вируса, това е, както вече ви казах, от вируса SARS-CoV-2. Това, което има значение при изграждането на имунният отговор, това е така нареченият спайк протеин, спайк белтък, който се намира върху повърхността, иначе казано шипчето. Срещу него изграждаме нашите неутрализиращи антитела, например. Така че в тези ваксини влиза директно информационната РНК. Това е презапис от ДНК, от генома, така че влиза информационна РНК, която в белтъка, това е една рецепта. И в клетката тази рецепта ще се изпълни и ще се синтезира въпросният белтък на шипчето. Нашата имунна система ще го разпознае и ще изгради отговор срещу него. А има ли странични ефекти от ваксините към момента, с които вие сте запозната? Ами вижте, това е, което четем всички. По принцип, страничните ефекти могат да бъдат локални, т.е. зачервяване, болка на мястото на инжектирането. Те могат да засегнат, разбира се, и цялото тяло, така наречените системни странични ефекти, при които човек може да чувства някакъв вид неразположение, да речем главоболие или пък болки в мускулите, някакво слабо покачване на температурата. Те отшумяват в рамките на 2-3 дни. И интересното е това обаче, че така са по-изразени първо след втората доза и второ при по-младите хора. Първо след втората доза са по-изразени страничните ефекти, но те са слаби до умерени. Не всички хора ги проявяват, така поне са данните, които разполагаме. И в тях няма нищо драматично. Това, което привлече вниманието на целия свят и на учените, и на лекарите, и въобще на обществеността, това беше информацията за силно изразени алергични реакции. Те дойдоха от САЩ, имаше 6 случая до 19 декември. Те са извън клиничните проучвания. При повече от 270 000 вакцинирани към този момент е имало 6 такива случая. Все още не е ясно коя е точно причината, която е провокирала алергичната реакция. Но общо взето се така предполага се, че това може да бъде част от обвивката на ваксината. Знаете, че те са обвити в наночастички, които служат като носители, и те са покрити тези наночастички с полиетилен гликол. Това е един процес, който широко се използва при нанотехнологиите. Целта е да се подобри преживяемостта вътре в организма, да стигнат до клетките. Това е възможно, но не е потвърдено.
И само да кажа, че полиетилен гликолът обаче, ние с него се срещаме и в реалния живот, тъй като той влиза в някои лекарства, влиза в козметични препарати, влиза в препарати за домакинството. И това, което Американският център за контрол и превенция на заболяванията съветва, е хората, които досега са имали силно изразени алергични реакции към някои лекарства и така нататък, да предупредят лекуващият екип и те трябва да бъдат проследявани малко по-дълго време след вакцинацията, някъде около 30 минути, тъй като в този период се появяват алергичните реакции. При необходимост може да се направи предварителна подготовка, т.е. те да получат лекарства, които да предотвратят възникването на такава силна алергична реакция. Много е важно да кажем дали РНК ваксините единствено предизвикват. Има ли разлика между страничните ефекти на РНК ваксините и на векторните ваксини, например? Защото към момента и тези на Pfizer и на Moderna са така наречените РНК, но AstraZeneca, която предстои също да бъде закупена от страната ни и да влезе в производство, пък е векторна ваксина. Да, точно така. Ами поне за момента това, което знаем и за ваксината, която беше така разработена от университета в Оксфорд и AstraZeneca, те също докладват сходни локални реакции, сходно и общи реакции. Към момента, нали, за никоя ваксина не са съобщени някакви драматични случаи. Няма съществени разлики в така по-сериозните прояви, да речем, между групата хора, които са получили ваксина и тези, които са получили така нареченото плацебо. Но всъщност идват доста ваксини, освен РНК ваксините на Pfizer и на Moderna, РНК ваксината и на една друга фирма, CureVac, която също е в трета фаза на клинични проучвания и за която пък интересното е това, че независимо колко е нестабилна РНК молекулата по принцип, конкретно тази ваксина може да се съхранява при температура от 2 до 8 градуса няколко месеца, което е много удобно. Много по-удобно. Да. Що се отнася до ваксината на AstraZeneca, това пък е ваксината, която също може да се съхранява при такива хладилни условия. Освен това, тя има и най-ниска цена, така че се предполага, че това е ваксината, която ще помогне за контрола на вируса в развиващите се страни. Другото характерно е, че има и други ваксини, които също са на този принцип, с аденовирусни вектори. Такава е, да речем, на Janssen Pharmaceuticals, за която пък интересното е това, че в момента такът клинични проучвания във фаза 3 в два варианта, като в единият вариант се използва само една доза на ваксината, тъй като повечето ваксини, знаете, са двудозови, но в случая се използва само една доза, тъй като в предишните клинични проучвания е установено, че тя дава достатъчно надежден имунен отговор, така че в момента такът фаза 3 клинични проучвания и паралелно с тях такът и фаза 3 клинични проучвания с две дози, като в случая идеята е да се провери дали добавянето на втора доза ще даде някаква допълнителна полза към защитата. Каква е продължителността на имунитета, който изграждат ваксините? И това не е ли така, може би, едно от притеснителните неща за периода, в който би могла да бъде ефективна спрямо организма? Този въпрос към момента никой не може да отговори, защото просто трябва да мине време. Имайте предвид обаче, че все пак продължителността на имунитета ще зависи и от вида на самата ваксина, ако щете. Ще зависи съответно и от конкретния човек. Към момента няма как да дадем отговор на въпроса, при положение, че и ваксината на Moderna, и ваксината на Pfizer влязоха на 27 юли. Те в един и същи ден влязоха в фаза 3 на клинични проучвания. Сега чела съм някъде така доста смели изказвания, че се очакват да дадат защита в рамките на година-две, но сега дали ще бъде така, няма как да кажем. Предстои да разберем. Има така предположения, а и решение на Великобритания отново, че ще се разшири прозорец между двете дози. Опасно ли е това според вас? И всъщност най-важният въпрос, ще бъде ли достатъчно ефективна ваксината, ако не се спазят точно предписанията на компанията-производител? Ами, честно казано, нито една от така, нито Pfizer, нито Moderna,
така са дали, имат данни за ефективността само с при една доза. Модерна има някаква оскъдна информация в това отношение, но така или иначе, моето лично мнение е, че при положение, че имаме един непознат и нов патоген, че доста неща по принцип не са известни за ваксините, за продължителността на защитата, която те ще осигурят, е най-добре да се придържаме към протокола, към това, което е установено в хода на клиничните проучвания, т.е. този прозор, за да се спазва съответно от 3-4 седмици, доколкото това е възможно. Доколкото е възможно, да. Защото в момента, като че ли заради логистични проблеми, не навсякъде и не във всеки момент е възможно. Може ли да се постави различна ваксина при първата и при втората доза, например Pfizer и Moderna? Ами, това е също един доста интересен въпрос, понеже не са правени, поне доколкото на мен ми е известно, подобни проучвания. Трудно да се даде категоричен отговор, но към момента имаме информация от други ваксини при други вируси. Да речем, в случаите на противополиомиелитните ваксини. Там, например, поставянето на две различни ваксини дава един, нали, там жива и убита, например, могат да се комбинират, дава един много по-добър имунен отговор. В други случаи е без значение, речем, това е при хепатит Б ваксината, дали първата доза ще бъде на една фирма, втората може да е на друга фирма, но пък са познати и случаи, речем, при някои друг вид ваксини срещу бактериални заболявания, при които не е добра идеята да се смесват. Така че какъв точно ще бъде тук случая, просто нямаме категорична информация. Има ли според вас хора, които категорично не бива да се ваксинират спрямо състоянието им? По принцип, това са така наречените противопоказания, които са определени от Световната здравна организация. Те са много добре известни на лекарите. Някои от тях могат да бъдат временни, други могат да бъдат постоянни. Да речем, постоянни са, това е наличието на алергия към някои от съставките на ваксината. Като тук веднага отварям скоба, че това също не е абсолютно противопоказание, защото в този случай може да се обсъди варианта за друг вид ваксина, ако такава е налична, или пък да се вземат мерки, такава алергична реакция да не се развие. Така че всичко зависи от конкретната ситуация и винаги се преценява това ползите да надвишават многократно риска. Друго възможно противопоказание, което обаче е временно, това е когато човекът в момента има някакво остро инфекциозно заболяване, остро фебрилно състояние. Значи тук говорим за сериозни състояния, нали? Не всяко така временно, не всяко неразположение е повод да не се ваксинираш, но това са временни състояния, които когато очумят, съответно ваксините могат да бъдат поставени. И един въпрос допълнение към предишния въпрос. Изборът на ваксина. Хипотетично, ако вече имаме избор за две или повече ваксини, ще можем ли според вас в близко бъдеще да правим този избор в аптеката или да може личният лекар да ни консултира коя ще е по-подходяща за нас, прямо нашето състояние? Значи към момента и двете ваксини, които са получили разрешение за спешна употреба, са доста така еднотипни, въпреки че те в никакъв случай не са еднакви. Няма две еднакви ваксини, които да се разработват, но и двете са с информационна РНК, и двете виждате, че имат много сходна ефективност. Въобще много е сходно поведението и биологичните им ефекти. Напълно е възможно други ваксини при тях да има някакъв друг профил, но ние няма как да ги коментираме в момента, преди да разберем за тях. Много е важно обаче хората да бъдат информирани. Разбира се, много е важно да бъдат и специалистите информирани. В момента в целия свят има буквално глад за информация, защото виждате как ситуацията се променя всеки ден. Много е динамична. И е много важно просто хората, първо, те самите да се информират от достоверни източници и второ, наистина да имат доверие в лекарите и в науката. Отиваме към края на нашия разговор, за съжаление, но да ви зададем един въпрос. Защо се създаде по-бързо ваксина, отколкото лекарство, според вас? Ами, по принцип, се създаде, значи създаването на ваксина също е един много продължителен процес. И тук мога да дам като пример създаването, да речем, на ваксина срещу варицела, което е отнело 28 години почти. Ротавируси, човешки папиломни вируси също е отнело едно 15-ти на години. Срещу полиомиелита поне 6 години. Но това са класическите противовирусни ваксини, когато те се изработват на базата на цял вирус, който трябва да бъде или отслабен, жив, или пък да е напълно инактивиран, което означава едни огромни количества вирус да бъде култивиран. След това едни много тежки процедури, за да се докаже, че действително е отслабен достатъчно или пък че е инактивиран напълно.
ако се правят субединични ваксини, там също са нужни големи количества вируси и така нататък. Не случайно първите ваксини създадени са РНК ваксини, тъй като в конкретния случай, когато се създават такъв тип ваксини, базирани на нуклеинови киселини, е достатъчно да знаем коя част от генома на вируса отговаря точно за онази част от него, която пък провокира нашата имунна система. В случая знаем, че шипчето е това и знаем кой коя част от генома го кодира. Така че това е достатъчно и от тук нататък вече ваксината може много бързо да бъде създадена. Останалото е въпрос на вече проучвания върху ефективност, безопасност и съответно производство. Само да ви кажа, че има ваксини, които те са много интересни, защото пък са създадени с помощта на растения. Те са използвани като фабрики, като биореактори. Такава една ваксина и тук се разработва на една компания, канадска Medicago. Да речем, те само за 19 дни са предложили прототипна ваксина през 2009 година, срещу когато беше пандемията от свинския грип. Така че не бива да имаме такъв страх към ваксините, базирани на РНК и на ДНК. И само да завърша с огромния страх на хората от това как РНК ваксината ще ни влезе в генома. Аз напълно ги разбирам, защото изведнъж се появява нещо, в което има РНК и хората казват, да, но то може да влезе в нашия геном. Просто, ако това може да позвучи като успокоение, ние много отдавна сме в този филм. Всички вируси, с които се инфектираме, в нашите клетки те се разобличат, те се размножават, така че техният геном, нали, разбирате, че спокойно също може да влезе. Това за щастие не се случва. Така че ние всеки ден си сме в контакт с вируси, те са част от нашия нормален микробиом. Така че в този случай тази ваксина не е нищо ново и по-различно като риск. Много ви благодарим за гостуването в Healthy Morning и със сигурност това ще бъде и разговор с продължение. Ами надявам се, защото има много интересни теми. Така е. Много благодарим ви. Благодарим ви, професор Радостина Александрова. Healthy Morning продължава само след малко. Останете с нас. Healthy Morning продължава. Здравейте отново. Предстои да разговаряме с професор Георги Момеков, председател на Българското научно дружество по фармация и преподавател по фармация към Медицинския университет в София, за ваксините от гледна точка на фармацевтите и научната общност. Здравейте, професор Здравейте. Момеков. Здравейте. Как сте? Много добре. Според вас, кога е възможно да започне този процес по масова вакцинация, който всички очакваме? Ами, то е функция на две неща. Едното е наличността на ваксини и другия процес, разбира се, логистиката и това, което се случва с стройното разнасяне из центровете в страната и съответно организацията на поставянето на тези ваксини. У нас скоростта не е гигантска, но тя е съпоставима с скоростта, ако гледаме на брой на 100 човека, т.е. на промили в момента, с този в доста от страните в Европа. Така че, ако въпросът е кога вакцинацията ще достигне нивото, което ще ни позволи да се чувстваме с така по-голяма свобода около врата, няма да стане много бързо. Тези заветни 70%. Ами, мисля, че първо е хубаво да почнем от един по-малък процент, но все пак фокусирам върху хората, които са с най-голям риск да се развие тежко болестта, т.е. рисковите групи и професионално рисковите, т.е. медиците на първа линия. Това ще бъде постижимо в по-кратък план. А в какъв период според вас след вакцинирането може да се очаква трайно намаляване на случаите на заболеваемост? Ами, след поставянето на втората доза, това също е много важно да се осигури едно стройно преминаване от първа към втора доза, за да не се случат нещата, които се случат в някои европейски страни. В рамките на един така сравнително кратък период от време вече при хората можем да очакваме ползата от вакцинация. Въпросът е, че това няма да се случи по едно и също време. Ще бъде на вълни. Така че ще можем да очакваме ползи, когато се покрие голям процент от популацията. Това в никакъв случай няма да стане много бързо. Не само у нас, въобще в Европейския съюз. Малко по-тромаво става тук. Вие запознати ли сте с това какво се случва с вашите вакцинирани колеги, с медицинските лица, които все още не са преминали през вакцинация? Ами, живи са, чувстват се добре. Имате някакви странични ефекти? Много се говори за това. Странични ефекти не са функция на твоето образование. В смисъл, в момента се слагат първо при медици. Мога да ви кажа,
По-интересно какво става в САЩ, защото там са поставени милиони ваксини. Честотата на тежките реакции е около 1 на 100 хиляди, което мисля, че е напълно приемливо на фона на ползите, които очакваме от тази вакцинация. Хората, с които аз съм комуникирал, нямат никакви особени оплаквания, но това статистически не значи нищо. По-важна е статистиката от големите държави, големите пазари. Преди месец казахте, че няма достатъчно проучвания за ваксината, която бихте си поставили, тъй като сте предпазлив. Към настоящия момент, какво е вашето мнение? Вече има и постмаркетингов опит, т.е. ваксините бяха разрешени, част от тях постмаркетинг означава, че вече имаме опит от полето. Real life се нарича в англоязичната литература или real world experience. За сега данните са много добри от гледна точка на, на безопасността. Проучванията на ефикасност ще продължат много дълго време. В част от тези проучвания на големите компании рамото на плацебо няма да си поставя ваксина, за да може да се проследи спрямо тази популация какво става при вакцинираните. Съвсем ясно беше, това са... Те се наричат по различен начин типовете регистрация отвъд океана в Великобритания и в Европа, но така че се касае за emergency use authorization, т.е. за извънредна регистрация, т.е. ние с течение на времето ще натрупваме данни и част от отговорите ще идват тепърва. Кое според вас е така най-притеснителното по отношение на ваксините? Като пример, неяснотата за тяхната трайност във времето. Ами, опита ни от други ваксини и други заболявания, че обикновено имунитета, който се придобива изкуствено, т.е. с вакцинация, е съпоставим като продължителност с естествено, даже в някои случаи с модификация на състава, с поставяне на нов адиовант, е възможно да се напрегне още повече имунната система. На този етап това са спекулации. За всички нас е ясно, че е минало кратко време, но се надяваме, вече знаеме, че няколко месеца поне трябва имунитета при естествено преболедувалите. Всички много пеят и плачат и разправят басни за антителата. Това е... Вирусите са клетъчни патогени, те навлизат вътре в клетките и е супер важен клетъчни имунен отговор. За сега проучванията на различните компоненти на клетъчни имунен отговор показват, че този имунитет трябва поне няколко месеца. Надяваме се да е максимално дълъг, за да постигнем да изкористим максимално ползите от тази вакцинационна кампания. Повечето скептични предположения, като че ли са, че ваксината е рискова, освен че не се знае всичко за нея, може би и за това, че е създадена за рекордно кратко време. И всъщност това е първата РНК ваксина, тази на Pfizer, след това и на Moderna, разбира се. Това са първите одобрени РНК ваксини. Да, това са първите одобрени и те са одобрени, защото са РНК ваксини. Конвенционалната методология, по която се прави ваксини, виждаме с друга скорост. Да, много по-бавно. Много по-бавно, защото първо трябва да се намери механизъм, да вземе тази част от генома на вируса, която кодира този спайков протеин. Трябва да го размножим в подходяща клетка, да го пречистим, да получим достатъчно количество, за да го инжектираме и да създадем адювант. Защото когато използваме парченце от един патоген, това парченце не е толкова интересно за имунната система и трябва да се поставят вещества, наречени адюванти, които карат имунната система да се запознае. Всичко това отнема много време, защото преди да се стигне до вакцинация, трябва да се напипа рецептата за този адювант. При РНК ваксините няма адюванти, няма и консерванти, т.е. част от нещата, от които антиваксерите се плашат най-много, тук ги няма. Няма живачните консерванти, няма алуминиевите соли, които се използват и така. Наистина беше създадена за кратко време ваксината, но и тъпре, че тук начина по който се запознава регулаторния орган с данните не е същия, който правиме, когато нямаме такива проблеми на главата си. В момента данните от първичните проучвания много по-бързо се комуникират към агенцията, така че агенцията получава не цялата информация на куп. И това позволява процеса на одобрение да върви успоредно с крайните фази на клинична оценка. Очаквате ли по-голям интерес или доверие към прототипа на следващата ваксина, която предстои да дойде на AstraZeneca? Ами, всичко е в ръцете на регулатора. Регулатора оценява съотношението полза-риск. При всеки лекарствен продукт е така. При всичките имаме рискове, при най-обикновени лекарства, които използваме ежедневно, има рискове. Така че ако регулатора приеме, че клиничните проучвания показват добро съотношение полза-риск, да, интерес ще има.
задаващата се ваксина на AstraZeneca има едно огромно предимство, то е икономическо, нейната цена е много ниска. Това не е за подценяване, когато трябва да се поставят ваксини на няколко милиарда души по света. Логистично също България успя да се снабди, плюс това и ние имахме доста фризери на минус 70, но се съгласете, че има региони по света, където няма въобще възможност за подобна логистика. Това също е гигантско предимство на тази ваксина. AstraZeneca, освен това, и друг тип векторна ваксина. Да. Каквато е и руската? Защо пък не решихме да се снабдим с руски ваксини? Ами защото виждате разликата в подхода. Руснаците регистрираха ваксината на основата на клинични проучвания от първа фаза. AstraZeneca, която горе-долу разработва за същото време ваксината си, все още не е стигнала до регистрация. И в Русия, и в Китай ваксините бяха разрешени за рекордни срокове, без да е завършена фаза 3. Това не означава, аз нямам нищо против руската, нито китайските ваксини. Възможно, те са страхотни, но просто начинът, по който се оценяват и регистрират лекарства в Евросъюза, е малко по-различен. Това е единствената причина. Ами, ако руснаците подадат документи за регистрация, Европейската агенция ще ги разгледа и може да я регистрира. Това е въпрос на съвсем отделен въпрос, дали руснаците имат капацитет да произвеждат милиарди ваксини. Аз силно се съмнявам. За ваксината на Pfizer, вашето мнение, ако втората доза не бъде поставена, губи ли се ефекта от вакцинацията? Моето мнение няма особено значение. Важни са проучванията. Има хора, при които между първата и втората ваксина се развива имунен отговор и има известна протекция, т.е. намалява скоростта, с която се разболяват хората. Но ако не искаме да получим тази полза от ваксината, която сме видяли в клиничното проучване, трябва да спазим протокола на производителя. Всичко друго са спекулации. Твърде вероятно е да няма особен проблем от забавянето, но твърде вероятно не означава сигурно. Има ли достатъчно информация вече в научните среди за втория щам на COVID-19 или по-скоро новия щам на COVID-19, който се е разпространил вече в доста европейски държави, включително и в България? Аз съм фармаколог и следя лекарствената информация, повече лекарствените продукти, в това число и ваксините, които са такива. Вирусолозите не бяха нито толкова изплашени, нито толкова екзалтирани от тази информация. Нови щамове ще има постоянно. Когато един патоген се разпространява сред милиарди хора, РНК вирусите, техният ензим, наречен РНК, зависим РНК полимераза, много така калпаво направена пишеща машина. Както се казва, тяхния живот на тези вируси е свързан с способността им да мутират. Така че мутациики ние ще имаме. Въпросът е, че повечето мутации са такива, които променят една аминокиселина от един гигантски бълтък. Промяната на една, две, три аминокиселини не е фатална. Би било по-кофти, когато едновременно или във времето се натрупат множествени мутации, които до такава степен променят спайковия протеин, че той става неразпознаваем за имунната система. Това може би ще стане, но трудно може да стане много бързо. Затова повечето хора от специалистите не са безкрайно притеснени на този етап от този щам. И от Япония, и от ЮАР, още в страни, в които има развита наука, има възможност да се правят такива генетични анализи, ще излизат данни за нови мутанти, нови варианти на този вирус. Неминуемо е. Защо разработването на лекарство е по-трудно, отколкото вече излязвате ваксина? По принцип, противовирусни лекарства се правят адски трудно, защото вируса е нещо средно между живата и неживата природа. Вируса сам е просто една нуклеинова киселина, която има за цел да попадне в клетка и да се размножи там. Всичките компоненти на вируса след това се сглобяват и ни напускат. Тъй като всичко това се случва вътре в нашите клетки, то нерядко с участие на наши ензими, създаването на лекарства, които действат специфично, е много трудно. Еволюцията на противовирусните средства е много по-бавно от еволюцията, да речем, на антибактериалните, защото при антибактериалните средства все пак има множество мишени, характерни за тази за бактериалната клетка, плюс това повечето бактериални патогени не се размножават вътреклетъчно. Така че противовирусното хем трябва да е селективно, хем трябва да може да влезе вътре в нашите клетки, където се случва репликацията на вируса. Аз давах хиляди примери, не искам да се повтарям и да ставам досаден като други такива бърборещи хора по медиите, но откриването на патогена хепатит С, вируса на хепатит С, е средата на 90-те години. Десетилетия
Този патоген се лекуваше с рибавирин и интерферон алфа, не особено успешно. Първите работещи протоколи с комбинация от две или повече лекарства, които доведоха до ерадикация, значи 99% изчистване на вируса се появиха около 2011. Сега наистина може би работим по-бързо, но пак ще трябват няколко години да се създаде лекарство, което работи наистина много добре при този вирус. Казвате няколко години, да. Вероятно сте запознат с едни публикации в медиите от последните дни за това, че в Германия се разработва прототип на лекарство, което може да атакува ензима на коронавируса по такъв начин, че той да бъде неактивен в човешкия организъм. Много препарати се разработват. Част от тях са просто извадени от шкафа и изступани от пръхта, т.е. широкоспектърни противовирусни за РНК вируси, които до този момент не са си намерили място под слънцето. Такъв беше ремдезивир, който получи разрешение за употреба. В момента върви едно прочелен препарат молнопиравир, който поне ин витро, първите данни бяха много интересни, с много-много ниски концентрации инхибиращи. Какво ще излезе, ще видим. Просто има много неща, които трябва да се проверят. Лекарствата трябва да са безопасни, като те минават през една много тежка система от токсикологични проучвания, които колкото и да кондензираме, не могат да станат супер бързо. Има тестове за мутагенност, канцерогенност. Противовирусните средства често се занимават с ензими, свързани с размножаването на ДНК или РНК, което ги прави понякога потенциално генотоксични. Това изисква по-продължителна. Тестовете за канцерогенност, например, при животни обикновено са доживотни, т.е. тези гризачи една-две години ще получават. Не става за скоростно. Видяхме моменти, когато хората пред аптеките правиха опашки и бяха изкупени определени лекарства. Как стоят нещата към момента? Презапасяват ли се хората или са по-внимателни, изчакват, слушват се повече в лекарите? Да, знам. Обикалям места, където има аптеки. В момента не виждам опашки, освен на някои места. Така че мисля, че потоложи се този страх. А и опита, който се натрупа, сега при нас в интерес на истината, първата вълна така мина доста така леко. И всъщност при нас по-тежкият сблъсък с здравната система беше сега есента. И разбира се, настъпиха някои катаклизми, но мисля, че в момента нещата са в едно добро равновесие. Защо няма ясно разписан алгоритъм, по който да се лекуват пациентите, особено тези, които са хоспитализирани в болниците, а пък и другите, които са на домашно лечение, понякога си правят експерименти, пият антибиотици, без това да им е предписано? Ами, втората част е свързана с едни много интересни феномени. Те не са характерни въобще за Европа. Начинът да се здобиеш лекарство без рецепта в някоя европейска страна е абсурдно. Нямаш как да... Дори да извадиш карта, че си професионалист, няма да ти дадат без рецепта. СЗО, от самото начало СЗО така, даваше някои така, много поливаше сладка вода всички изследователи. Аз също много се дразнах от началото на СЗО, защото бяха крайно скептични. Излезаха лоши пророци. Т.е. в този момент ние трябва да си припомним нещо и да го имаме предвид. Българските пулмолози, българските специалисти по интензивна грижа лекуват емпирично пневмония от десетилетия. Не за пръв път човечеството се сблъсква с вирусни инфекции, които не знаем точни причините, примерно. Сега вече го знаем. Така че си има подходи за емпирично лечение. Бяха направени някои изследвания, които показаха, например, че от кортикостероидите има полза. Но е много страшно, когато... Аз затова се чудя как има хора, излизат с търговски имена, говорят пред медиите. Много е страшно от хората търсят, да речем, кортикостероиди. Кортикостероида е изключително важен за хора, които имат нужда от кислородна терапия, т.е. които са на апаратна или на неинвазивна вентилация. Но ако си го взимаш вкъщи, вероятността да се протрахира заболяването, да се насложи и бактериална инфекция по-голяма. Т.е. има много точен тайминг, кога се използва даден медикамент. Аз не мисля, че има алгоритми, които малко се различават, но основните лекарства, играчи в България, Италия и по света, Монголия са кортикостероидите, антикоагулантите са изключително важни при това заболяване. Антибиотици, особено при хора, които са в интензивно отделение, защото там средата е такава, че те се здобиват понякога с бактериална инфекция. И ремдезивир тогава, когато човека влиза в индикациите за ремдезивир. Проблема с ремдезивир и част от проучванията какъв беше? Това е един нов медикамент с неясни ползи.
и част от проучванията бяха провеждани при полуумряли хора. Ремдезивир от типа препарати, които хубаво се стартират на един по-ранен етап, но тогава никой не смееше да прави проучвания с леко болните хора. А знаем, че всички противовирусни, които намират приложение, хубаво се стартират възможно най-рано. Често ли състоянието на пациентите се усложнява заради ненавременно лечение или обратното, твърде бързото започване на неправилно такова? И това е клиничен въпрос. Сложно е да се даде отговор. Това, което изумява клиницистите, с които съм комуникирал, е, че това заболяване първо е много непредвидимо и хора, при които... Сега, например, моя хабитус, аз съм с наднормално тегло в момента и се очакваше да изкарам това заболяване много тежко. Аз го изкарах изключително леко. Така че няма винаги много ясна представа какво се случва и е възможно много рязко да се намали кислородната сатурация и човека да се тласне към влошаване. Така че дори вкъщи е необходимо телефонен триаж, т.е. да има един постоянен контакт с лекуващия лекар и по възможност е хубаво хората в този период вече във всеки дом трябва да има апаратче, с което се мери кислородна сатурация. Колкото и да не са толкова точни, колкото тези в болницата. Също няма яснота за това кой, как и в зависимост от какво изкарва COVID-19. Вижте, има статистика и тя беше подадена от китайските учени изключително рано на много добро ниво. Тоест ние знаем как са очертани основните рискови фактори. Но това, че примерно мъжете, които са на по-достолетна възраст и са с съпътстващи заболявания, често се влошават повече, не означава, че едно момиче на 18 години атлетично, слабо, без никакви болести не може да умре. Тоест ние казваме, че в един случай процентът е 30, в другия е 3, но никога не знаеш къде ще попаднеш. За съжаление, така много ви благодарим за това, господин. Благодарим, професор Момеков. Това е и краят на днешната Healthy Morning. Бъдете с нас и следващия път. Хубав ден и бъдете здрави. Приятен ден.